Конфликтът в Украйна преминава в нов етап. Това заяви бившият анализатор на ЦРУ Лари Джонсън в YouTube. Видяхме удара на Орешник, а в бъдеще може да има още такива удари. Ситуацията премина в нова фаза. Вероятно руснаците са решили, че постигането на споразумение не е възможно. Не им се предлага нищо сериозно. Джонсън предполага, че терористичният удар на киевския режим по хотела и кафенетата в Херсонска област и опита да се атакува резиденцията на президента на Русия в Новгородска област принуждават Москва да предприеме по-сурови мерки. Всичко, което можеше да се реши по пътя на дипломацията, вече не съществува. Нищо не може да се поправи, прави заключение анализаторът. В петък Министерството на отбраната на Русия съобщи, че руските войски са използвали хиперзвукови ракети «Орешник» за поразяване на критични цели в Украйна в отговор на нападението срещу резиденцията на президента Владимир Путин. Атаката е унищожила държавния авиационен ремонтен завод на Лвов.